Здравейте хора! Сега ще направим една тренировка за рамена. Като ще направим цяло рамо, предно, средно, задно. Накрая ще припомпаме и с едно-две упражнения за бицепс. И общо взето така ще го направим. Сега ще загреем хубаво. Така, едни бързи повторения напред. Малко lateral raises, да загреем средното рамо. Както и тук, хубаво ротаторния машлон да раздвижим. Така хора, започваме с първото упражнение. Рамена преса от седеж с лост. Много харесвам това упражнение. Да натоварим хубаво предните рамена. И почваме. Използваме среден хват. Пускаме под брадичката, лакта леко напред и избутваме право нагоре. Аре хора, започваме първа в работваща серия с 40 кг. И така. Пускаме внимателно надолу и избутваме. Контролираме хубаво тежестта. И като избутваме и като пускаме с едно темпо. Не се товарите с прекалено тежко, по-добре го правите с една идея, малко по-леки килограми, но да е контролирано, да е правилно движението, да използвате правилна техника. И най-вече хубава загрявка, а не да се хвърлите веднага с железата. Защото така предизвиквате контузия, най-малкото и после ще кажете, боли ме лактия, боли ме рамото. И естествено, че ще боли, ако не загряваш правилно и дълго. Няма ти е толкова ефективна тренировката. 60 кила. Айде пак изпочваме с хубаво. Вдишваме. Сега правим последна серия с 65. Тук гоним 6 повторения. Предполагам, че едно-две в резерв ще ми останат. Сега ще разберем. Да, ето, най-много още една мога да направя, почти до отказ. Хора, започваме с второ упражнение, като ще направим lateral raises, разтваряне в страни с дъмбелите. Правим една лека загряваща серия,
Хоп. Айде започнем втора с 7,5. Да вработим хубаво средното рамо. Разтваряме до височината на средните ramена. Избутваме с лактите нагоре. Чиваме си. Разглеждаме плейлиста, да пуснем някаква топалка. Нещо... Я МБТ, я нещо Алисия, Галена. Нещо да ги разнообразиме. Няма на друга музика, не мога да се надъхам. Тук във фитнеса рап, техно, някакво техно, черно. Някаква музика, ето въобще в студентски не мога да я чуеш. Само тук. И се надъхам на слушалките и това е. Друго положение няма. Аре пак 7,5. Тук вече ако сгънеме прекалено много ръцете, отива за трапец, пак влиза рамото, но по-малко. Гледаме лека чупка в лактите. Може да го правите, нали, изпънати ръце, ама използвате по-леки килограми. Почваме с десятките. Опа, така. Почиваме пак минута и малко. Вече ако е много тежка серията, може и по 2 минути да почивате, ама минута и половина някъде. Като се успокои малко пулса, почваме пак. Гледаме да не са много дълги почивките. И накрая рамото като боулинг топка. Какво да кажа? Така, нещо забелязахте? Предполагам микрофончето. По-добре ще чувам така мая. Пишете ми дали се чува по-добре или по-зле. Без микрофона трябва да се доближа така до камерата и да говоря, че да се чувам. Така мога и от тук, нали, да се отдалечавам. Си се чувам най-добре. Мая най-добре така. Почваме последната серия с 12-5. Добре, оставих си 2 в резерв. Идеално стана. Айде започваме с трето упражнение на машината за предно рамо, shoulder press. Тя поне при нея може повече килограми да слагаме, защото движението е фиксирано. Единственото нещо, което внимаваме, са лактите и самата позиция на горната част. Хващаме по средата среден хват. Малко по-широко широчината на рамената ни. Палците отдолу. Изпъчваме хубаво гърдите напред. Лакте вкараме напред. Избутваме. Така, какво се пусна, бе, да го ева? Айде да пуснем нещо качествено. Слагаме 15 на още. – 70 кила. Айде пак хубаво навътре, лакте.
Ето, оставих си поне тук 3-4 в резерв, да имам повече енергия, да ми остане повече сила за другите две серии. И така, слагам още една десятка. По 45 на страна, 90 кг. Ма почиваме, пак не забравяме минута и нещо две. Започваме. И няма какво да се бавим. Добре. Слагаме по още една пътичка за последна серия. Ще направим, говорим 6 повторения. Се намаляме бройките, когато работиме за обем. Някой път вече, когато сме по-напреднали, намаляме повторенията, качваме килограмите, за да може да правим мускулна маса. Добре, почваме с 55 на страна, 110 кг. Сме сложили на машинката. Иначе тук най-много с 65-67,5 съм правил за тройки, четворки. Нещо такова. Ма и то не всеки ден си еднакъв, защото един ден си заредил повече, другия си хапнал по-малко. Ма все пак никъде няма хора. Аз тренирам за себе си. Няма да състезавам нещо подобно. Тренирам яко и това. Някои неща може да не са много разумни, да не са правилни, но поне ми доставя удоволствие. И естествено с правилна техника, не е като хамали, нали. Ти тия килограми можеш ли да ги правиш? Тия скоро май не. Аре! Ето, с бавно пускане. Накрая. Това си беше, ако ме пита. Мен е баш до отказ, нали? Повече нямаше да мога. Малко си изнасилих. Ама... така ми е искал от сърцето са. Какво да направим? Сега ще се връзваме тук. Оп! Добре. Почиваме малко. После почваме третата серия и така. Аре, почваме. И вече рамото си го усещам, направо се напомпах. Добре. Хоп. Сменяме. Оп. Това последното малко грозно. Не можа да изпъна. Правим още една и приключваме тук. Отиваме да вкарваме задно рамо. Айде, наместваме се. Така че като изпънеме хубаво гърдите напред, протегнем ръцете, ръкохватите не са на височината на рамената. Айде, хващаме. Даваме таза леко назад
Хубаво се опираме напред с гърдите, лакте в страни. Хоп. Така, почиваме една лека вработваща и почваме да товарим. Айде, започваме втора серия, вече е работна. Мая рамото направо ще ми излезе от тениската. Тук пак варираме между 10-12 повторения, вече последната по 8 повторения. И другото, нали, което е хубаво за рамената да ги тренираме. Не само гърди и гръб, защото така ни се появява една хубава арка отгоре. Имаме една хубава обиколка, самата рамена става и изглеждаме по-добре визуално. Иначе рамената тесни, гърба може да ти е сравнително голям и гърдите, но ако нямаш хубаво изградени рамена, ти си губиш самата стойка. И така, тренираме яко рамена. Приключваме. Ще направим един фейспул с кабел на кросовъра. После бицепс, да стегнем накрая за снимката и това е. Общо взето една сравнително тежка тренировка. Не ми е от най-тежките, аз си товара доста. Аре, почваме. Така, добре. Изцедихме малко рамената. Имаме още една серия ще направим. И приключваме на машинката за задно Reverse Fly. Последна с 30 кг правиме. Почиваме пак малко. Почвам последна. Тук ще е хубаво да направя поне 5-6-7. Гоним 8, ама ще видим какво ще стане. Даже 6 с зорбая. Стана стегъл. Хващаме тук хубаво въжето, малко по-високо е макарата. Леко сме легли назад, изпъваме хубаво ръцете. Дигаме лакте в страни и издърпваме хубаво назад. Хоп. Добре. Правим още една серия. Тук само 3 серии. Да доизпомпваме задното рамо. И отиваме за бицепс. Приключваме и така. Почваме. Оп! Добре. Приключихме с рамената. Сега отиваме малко за бицепс. И приключваме. Аре хора, започваме. Нормално бицепсово сгъване от седеж на пейката. Оп! Хубаво се облягаме назад. Изпъваме ръцете надолу. И почваме. Аз лично го правя едностранно. Първо с едната, после с другата. Може заедно ги правите, ама
Е, така ми е най-удобно на мене. Гледаме да не бърда на лакте. Хоп! Извеждам хубаво встрани. Така. Тук колко да вкараме кръв малко. Даже някой път въобще забравям да броя повторенията. Го карам на усъд вече, като ми останат 2 в резерв, спирам. И така. Ай, почвам 15-ките. Хоп. Така. Взимаме сега 20-ките и гоним 6 повторения да направим. Почиваме пак минута и малко, защото бицепса е по-малка мускулна група, една от малките. И трябва по-кратка почивка. Много по-бързо се възстановява. Започваме. Опа! Оп! Ето. Точно за 6 повторения на ръка станаха. Идеална работна серия. Оставих си едно в резерв.